Академия за отговорни шофьори. Здравейте! Казвам се Екатерина Стратиева и съм европейски рали шампион. Обичам да шофирам бързо и яростно, но най-важното е, че финиширам без дръскотина. Днес съм тук, за да ви дам няколко съвета как да бъдете спокойни и безопасни на пътя. Помощник ще ми бъде автомобилът на Great Wall H6 Domino. Позиция зад волана. Най-важното нещо, сядайки в автомобила, е да направим нашата правилна стойка. Най-лесният начин да проверим дали сме седнали достатъчно удобно, като опънеме нашата ръка и сложим китката по средата на кормилото. След това сложим ръцете на 9,3 часа и следиме за този ъгъл, който се получава тук, да бъде 90 градуса. Правилната позиция на ръцете на волана е на 10,2 или на 12. Шофьори твърдат, че по-правилно е да седиш на 12,10 или на 12, но това не е вярно. Позиционирайки ръцете по средата на кормилото, ти си готов във всеки един момент да можеш с този 90 градусов ъгъл да реагираш. При стойка по-напред или по-назад, при евентуална ситуация на пътя, ти няма да можеш да отреагираш правилно. Когато си по-напред и трябва бързо да завъртиш кормилото, ръцете ти се удрят в тялото и няма как да си бърз в ръцете. Или когато си седнал много назад, тогава ти няма да можеш да стигнеш и да имаш опора в ръцете. Също така е много важно, намествайки седалката, да следиме и краката. Винаги трябва да може да натиснем до край съединителя. Позициониране на пътя. След правилното позициониране на седалката, трябва да позиционираме и огледалата. Те са неизбежна част от управлението и трябва във всеки един момент да следиме какво се случва с тях. Много е важно да имаме поглед напред, но в същото време трябва да следиме и какво се случва в задното огледало. Паркирането. Пътни происшествия могат да се случат навсякъде, не само на шосето, а например и на паркинга. Много по-лесно е, паркирайки, да предпочетем да паркираме напред. Но всъщност е много по-удобно, ако паркираш назад. Плюсовете от това са, че когато ти потегляш, имаш много по-добра видимост и можеш да излезнеш без проблем. GPS навигациите често разсейват шофьора. Никога не следвайте GPS инструкциите на сляпо, а гледайте и преценявайте условията, в които шофирате. Опасно е да заключвам вратите. Грешно е схващането, че заключването на врата ще попречи на евентуално спасяване. Ако вратите са отключени, вероятността да изхвърчим от колата е много по-голяма, а в този случай рисковете от сериозни наранявания са огромни. Спирачен път. Когато опознавате автомобила си, едно от задължителните неща, които трябва да проверите, е спирачният му път. Какво виждате при последния опит? Спирачният път е най-дълъг. В тези случаи ще е много по-полезно да усвоите праговото спиране. При него натискате спирачката бързо, но плавно. Интересно е как всичко научено за скоростта и спирачния път рязко се променя при мокра или заледена настилка. Най-безопасната техника в тези случаи е да намалите скоростта. Спирането през зимата трябва да се осъществява плавно. Когато обаче условията не позволяват и се налага рязко спиране за избягване на предвидена опасност, на помощ идва системата ABS. За щастие, по-голяма част от автомобилите по пътищата разполагат с нея. Основната цел на ABS е да запази способността да управлявате автомобила, докато спирате, не позволявайки на колелата да блокират. При колите без ABS екстремното спиране е по-сложно и изисква тренировка. Симулацията на ABS чрез натискане-отпускане на спирачката също няма ефект. При нужда от екстремно спиране с завиване за избягване на опасност, отпуснете спирачката, за да отблокирате колелата и след маневрата ги натиснете отново. Изключването на предавка при спускане пести гориво. Пълна глупост, заради която много хора са пострадали. Първо, спускането с изключена предавка е опасно. Използвайки спирачките,
При дълго спускане ги прегряваме до степен, при която накладката се покрива с подобен на стъкло слой и губи ефективност. Разходът зависи не от оборотите, а от това колко е натиснат педала на газта. Сцепление при завой. Доброто сцепление на автомобила при завой е особено важно. Основно правило е да прецените и влезете с подходяща скорост. От неправилно преценена скорост има две последствия. Презавиване. Дори влизането в завоя да е успешно, при висока скорост много шофьори се стряскат и натискат спирачката вътре в него. Особено при хлъзгава настилка тази грешка може да е фатална. Недозавиване. Това състояние се получава при влизане в завоя с още по-висока скорост и много навит волан, така че е невъзможно да завием колкото трябва. Възникналата ситуация е трудна за овладяване, защото на практика ви остава само ръчната спирачка. Пазете дистанция. Следенето на дистанцията зад вас е също толкова важна, колкото и пред автомобила ви. При сухи пътни условия се старайте да поддържате дистанция 2 пъти по-малка от скоростта на движение. При дъжд, сняг, мъгла и нощно шофиране съотношението е 1:1. Полезен съвет, който мога да ви дам, е да задействате стоп светлините по-рано, като леко натиснете спирачката. По този начин ще привлечеме вниманието на шофиращия зад нас. Две зимни гуми ми стигат. Всичко научено до момента би било безсмислено, ако нямате подходящите гуми. Трябват ви зимни или летни гуми на 4-те колела, не само на половината. Бъдете винаги там, където другите ви виждат. Бъдете на щрек, когато сте в сляпата зона на другия шофьор. Ако вие не го виждате в неговото огледало, значи и той не ви вижда. Сигналите на пътя. Не наблюдавайте само ширината на шосето. Маркировката и знаците са жизнено важни за използващия път. Повечето пътни подобрения са в резултат на минали пътни инциденти. Затова бъдете на щрек за натрупване на знаци, подсилена пътна маркировка, допълнително улично осветление. Повече знаци, повече боя, повече осветление, по-голяма опасност. И не забравяйте, вие сте просто човек. Въпреки че шофирането е ежедневен елемент, той изисква голяма концентрация и отговорност. Планирайте пътя. Слушането на висока музика в автомобила доста често ни предразполага да превишиме скоростта. Мисълта, че имате достатъчно време за да стигнете, ще ви накара да се отпуснете и няма да се наложи да превишавате скоростта. Пътуването е удоволствие, насладете му се. Следете за полезни съвети на Академия за отговорни шофьори на сайта на Петрол, както и във Facebook страницата ни. Търсете ни на petrol.bg /Petrol Academy и facebook.com /Petrol Academy. Академия за отговорни шофьори.